Здравейте, гледате Авиошоу, аз съм Александър Богоявленски. Тази седмица отново сме на най-голямото авиоизложение за годината. Фармаро 2016 и ще продължим с представяне на премиерите и на най-интересното от сектора на гражданската авиация. В днешния епизод ще видите. Embraer показа за първи път на Авиошоу новия E-Jet 190 E2, който направи първия си полет едва в края на май. Ще ви разходим и с неговата фантастична кабина. Боинг навършва 100 години и обещава още лидерски иновации през следващите 100. Airbus пък победи всички във Фармаро и направи прогноза за 33 000 нови самолета през следващите 20 години. Или 4,5% среден годишен растеж на пътникопотока. Как вижда развитието на Източна Европа, една от най-бързо развиващите се авиокомпании в света. Ще чуем от Акбар Албакер, шеф на Qatar Airways, специално за Авиошоу. Ако харесвате авиацията и обичате да летите, гледайте ни. Обещавам ви, че няма да скучаете. Гледате Авиошоу. Какво ли не правим, за да бъде интересно това предаване, като да стоим под дъжда, например, и да ви показваме най-интересните нови летящи машини от авиосалона във Фармаро. Ето една такава тук. Това е новия Embraer, новия E-Jet. Embraer от сериите E2. Кое е интересното? Интересното е, че този самолет полетя буквално преди една седмица и сега е тук. Това е може би десетият му официален полет. Той вече прекоси океана, успя да прекоси океана и да бъде тук на острова, за да покаже възможностите си пред гости от целия свят. Няма да участва в демонстрационната програма самолета, но се надявам да успеем да се качим на борда, за да ви го покажем, ако разбира се ни допуснат вътре предвид цялото тестово оборудване, което се намира в момента на борда. Какви са предимствата на този самолет? Вероятно много от вас познават добре Embraer-ите, които летят и за България Air. Това е неговия наследник. Това е Embraer E2-190. Второто поколение на този наистина впечатляващ самолет. Обещанието сега е за намаляване на разходите. Икономията е лайт мотива не само на този авиосалон, но и през последните няколко десетилетия за всички авиокомпании, въпреки спадането на цените на петрола. Видимо, самолета не е по-различен от това, което сме свикнали да виждаме. С може би основна разлика, която няма да успеете да видите сега точно на тази картина, но ще ви я покажем допълнително в крилата. Крилото изградено от повече композитни материали. Вече няма типичните winglet-и на края на крилото. Те по-скоро приличат на дизайна, който беше наложен от Boeing с техния Dreamliner. И другият основен мотив за промяна бе закачването на нови двигатели. Ето това е двигателя, макар че видимо също няма кой знае каква разлика. Разликата е отвътре. И този двигател, както и двигателя на новите Bombardier C серии, както двигателя на Airbus 320neo и на новия 737 Max, ще бъде двигател на скорости. Тоест такъв двигател, който ще бъде по-икономичен, много по-безшумен и много по-надежден от досегашните. Така че остава да видим само дали ще успеят да реализират първоначалния необходим тласък от бразилската компания с нови поръчки точно тук на авиосалона във Фармаро. Гледате Авиошоу. Вече ви показах следващото поколение на E-Jet-овете на Embraer. Ето така пък ще изглежда кабината на новия E2.
първото видимо нещо, което прави впечатление, е вече използването на все повече дигитални технологии, включително и за дигитален сайнич или за реклама, ако щете така да се изразим. Ето този дисплей, дигитален дисплей, може да ви ще посреща съвсем скоро пътниците, още с влизането в самолета. Тук се показва информация за времето, може да се публикуват реклами, други послания, които са важни за вашето пътуване. Може би допълнителна информация за дестинацията и така нататък. Интересни неща, интересни времена предстоят очевидно за пътническата авиация. Нещо като в научно-фантастичните филми може би започва да се случва, но в крайна сметка му е дошло и времето. Нека сега да влезем вътре, за да видим каква е разликата в самата пътническа кабина в сравнение с предишното поколение на Embraer-ите, което най-вероятно много от вас добре познават. Ето така изглежда апгрейднатия бизнес салон на новия Embraer E190E2. За първи път виждам толкова широк салон в бизнес класата на самолет от този клас, а най-голямото удобство тук е не е толкова разстоянието между седалките, колкото концепцията за разминаването им. Ето тук, например, се виждат релсите, върху които бизнес креслата буквално се парзалят и се преместват. Предполагам, че не се вижда толкова добре от този ъгъл, но това решение дава много повече пространство, както напред пред краката, така и настрани за пътниците в бизнес класа. По този начин се намалява пространството за икономическата класа отзад, но крайното решение е на авиокомпаниите за това как най-оптимално да подредят пътническата кабина и да използват предимствата на този самолет. Това пък е видимо по-широката икономическа кабина в новия Embraer E2. Тъй като това е макет, дисплеите тук са по-скоро таблети, но всъщност почти 12-инчови монитори ще могат да бъдат монтирани на седалките пред всеки един от пътниците. Разбира се, решение на авиокомпаниите какво точно да бъде разстоянието между редовете и доколко ще ви бъде комфортно, така че ако може да се сърдите на някой, то е на тях, а не на производителя. Друга разлика, например, над главите, горния панел вече е с LED осветление, вентилацията прилича повече на вентилация в спортен автомобил, включително регулирането на въздуха, лампите са удобно разположени от двете страни за всеки един от пътниците. Илюминаторите, за разлика от C-сериите на Bombardier, те не са много по-големи, но за сметка на това са по-широки настрани. Това предоставя възможност за по-удобно разположение на всеки ред, така че за всеки един от пътниците до прозореца да има удобна гледка навън. Тук не се използва електрохроматично затъмняване, както в Dreamliner, традиционните штори. Масичките, например, също са вече по-практични и икономични. От няколко части са те с двойно прибиране. Embraer. What is the visual difference? Каква е видимата разлика между новата кабина и тези, които сме свикнали да виждаме в предишното поколение на самолетите от серията E-Jet? Има няколко разлики. Първо, бизнес класата е много различна. Има много различни опции за конфигурации. Това е една от тях. Това са накланящи се седалки. Много добър начин да се оптимизира пространството и да се предостави много повече пространство за пътниците. Както виждате, усилията ни бяха възнаградени. Спечелихме наградата Crystal Design за един начин, по който сме наклонили седалките. Това е заради комфорта на пътниците, както и лекотата, с която компанията успява да постигне различни конфигурации в самолета. До голяма степен тази бизнес кабина прилича на бизнес салоните в големите самолети, такива, които летят през океана. Както и въпроса с икономическата класа обаче. Икономична класа също има много приятни характеристики, особено що се отнася до пространството. Например, вижте второто поколение салони. Всеки пътник в икономична класа си има свое пространство, където да си остави багажа. Това е доста добре.
in there. Also there are lots of different configurations in terms of multimedia capacity. Има и много различни конфигурации, що се отнася до мултимедийния капацитет, който самолет предоставя. Зависяви компанията какво ще си избере. Кабината е много широка, прав сте в оценката си, има много място, не се чувствате свит. Например, аз съм висок 1,80 м. Чувствам се добре. Мога да се движа нормално, няма проблем. Кабината е широка и хубава. Да, удобно е. The beanbags, the areas here are really nice. So yes, it's very very convenient in that sense. А няма ли всички тези подобрения да направят новата кабина доста по-скъпа за авиокомпаниите? Всъщност ние търсим възможност за авиокомпаниите дори да спечелят. Например, наклонните седалки са начин, чрез който може да се оптимизира мястото и да се подредят същите редици, както и обикновената економична класа. Ако авиокомпанията реши да увеличи броя на седалките, като премахне бизнес класата, просто може да сложи повече седалки в економична. И да лети само с економична класа. Лесно става това при конфигуриране, защото имаме същата конструкция. Освен това имаме опция дори за още повече редици. Така ви, компанията може да събере още повече пътници в самолета, като запази доброто преживяване за пътниците си. Затова казваме, че правим Smart Fleet. Това е начин да се оптимизира пространството, технологията, за да е доволна и компанията и пътниците. Smart Fleet, because it's really a way to optimize the space, optimize the technology that we have behind that, to make sure that the companies are happy with the profitability level, but also the passengers at the end, they are happy with the overall experience that they have inside the aircraft. Може ли да кажем, че новата кабина е по-скоро разработена около желанията на пътниците, отколкото около тези на авиокомпаниите? Или всъщност и двете? И двете. Имаме първото поколение обратна връзка от потребителите. Обикновените хора, които летят всеки ден. Те не се чувстват притеснени. Удобно им е, просторно им е. Лесно сядат и стават от седалките. Ние искаме да запазим това усещане. Същевременно авиокомпаниите ни казват как да останем в този силно конкурентен пазар. Те се интересуват от възвръщаемост на инвестицията си в нови самолети. Точно това правим със семейството на И2. Бихте описал типичния клиент за този нов самолет. Вече имате поръчки от над 40 клиента за новия iJet, но ще разширите ли портфолиото с навлизането на новия тип самолет? New countries. Yeah, today if you look at the entire E family, so the E1 family and the E2 family. Цялото семейство на E2 и E1 и E2 постигат почти 100 клиента глобално. Това е много широка клиентска база. Присъстваме в България, например. Имаме много различни клиенти по света, в Латинска Америка и в Азия. Искаме да продължим да се разширяваме. Отне ни 20 години да го постигнем. Трябва много да се инвестира. Трябва да имаш силната подкрепа на клиентите. Иначе авиокомпаниите и пътниците няма да са доволни от цялостното преживяване. За нас е важно да предоставим абсолютно идеално преживяване. Един практичен въпрос искам да ви задам. Видях, че новите багажни отделения са с нов дизайн, с проход между тях. Може ли да ни демонстрирате? Това е ново, да. Виждате колко е просторно. Всеки пътник си има своето място за багажа. Например, ако взема този куфър, за да ви покажа, ето колко е лесно. Ето. You can put the roll on, for example, very easy to put them close. Затваряте и сте готов за полет. Практично е. Особено за авиокомпании, които летят с много цикли, многократно всеки ден. Те имат нужда от ефективност. От самолет, който дава цялостно добро преживяване за пътника, но е много ефективно. Така че да слизате, се качват бързо. Неща като това ще помогнат за цялостното преживяване и на авиокомпанията в резултатите. Things like this will help the overall experience and will help ultimately the airlines as well. Видяхме и много нови дигитални технологии на борда. Това са част от иновациите, които Embraer иска първи да приложи на пазара ли или нещо друго? Защото подобни неща не видях при конкурентите ви, например. Да, искаме да внесем преживяването на големите самолети в тясно фюзелажния самолет,
в нашия сегмент самолет до 130 места. Има много възможности като мултимедия развлечения според изискванията на авиокомпаниите. Това е уникално. Така даваме най-добрите решения за клиентите си. В 2016 би трябвало да е годината на Боинг, защото американският гигант отбелязва своята 100 годишнина. 100 години от производството на първия самолет, който излиза от заводите в Сиатъл, които по-късно се превръщат в, може би, родното място на световната авиация и най-големия завод, от който излизат самолети и до ден днешен, завода Everett. Въпреки това, представянето на Боинг на Фарнборо може би няма да се запомни като най-впечатляващото на компанията до сега. По отношение на поръчките, американският гигант все още е изпреварен от европейските си конкуренти от Airbus, но въпреки това компанията разчита най-вече на иновативния си подход. Само като се замислите какво представлява техния Dreamliner, наистина скок в бъдещето за световната комерциална авиация. Използването на композитни материали, работата по разработване на космически технологии за следващите мисии на НАСА, до Луната, до Марс и така нататък. Всичко това са неща, по които работи американската компания. Какво още може да очакваме в Боинг в следващите 100 години, предстои да разберем. Гледате Авиошоу. Боинг е вече на 100. Какво означава това за една от най-големите и влиятелни компании в авиационната история въобще, а не само в Съединените щати? На 15 юли се навършват 100 години от Боинг и за компанията, служителите и общността и партньорите ни. Това е много вълнуващ момент. Да, помним как през последните 100 години сме тръгнали от дърво и платно, за да стигнем до композитните материали. Пълна промяна в технологиите, в космическите, търговските и военните полети. Вижте и как света се промени като свързаност чрез технологията, която нашата компания успя да създаде в последните 100. Чакат ни още 100 години. Това е началото на второто ни столетие. Вълнуват ни въпроси, като това как да вдъхновим новото поколение космически визионери, как да продължим да сме новатори, да измислим технологията на бъдещето и какво крият следващите 100 години. Ако трябва да изберете няколко от най-важните основополагащи моменти в тези първи 100 години за Боинг, кои, например, бихте посочили? О, Боже, има много критични етапи в историята ни. Някои от тези, за които се сещам, са развитието на кабината под налягане, тя е първата ни. Усилията, които бяха положени, за да могат пътниците да летят по-удобно на борда на самолета, въпреки времето. Как се промениха нещата от 307 до 37X на бъдещето. Освен това се сещам как пратихме човек на Луната и технологиите и иновациите, които позволиха на космическите совалки да излязат в космоса и да помогнат за построяването на Международната орбитална станция. Боинг е стара компания и има история, която е преплетена с постиженията на света. Много се гордеем с това. Боинг
Boeing е един от световните лидери по отношение на иновациите. Може би за хората това най-ясно се вижда в Dreamliner, който наистина е един от продуктите, дошли от бъдещето в света на авиацията. Какъв ще бъде решителният път, по който Boeing ще поеме през следващите 100 години? Пътя на иновациите ли ще бъде той? Иновациите, с които Boeing е известен от първите си 100 години, ще продължат и във втория ни век. Ще продължим да свързваме хората по света. Продукта ни се използва и за защита на хората по света, да предоставя услуги и вдъхновение за развитието на нови продукти, нови технологии в търговската, космическата и отбранителната индустрия. Да вълнуваме неспокойните умове с авиокосмическите си постижения и да ги вдъхновяваме за следващите 100 години. Какво прави Boeing за по-младото поколение? Имате ли програми, с които, например, да приобщавате децата към света на авиацията? Да успеем да развълнуваме визионерите на бъдещето е ключа към нашата 100 годишнина. Всъщност от 15 юли стартира програмата ни 100 дни учене. Посвещаваме първите 100 дни от втория си век на образователни материали и възможности за ученици, учители и семейства. Искаме да ги насочим към проектиране и иновации, защото великите идеи на бъдещето ще дойдат от днешните ученици. Трябва да се уверим, че имат способностите и достъп до това, което ще ги вдъхнови. Много е важно за компанията ни и за индустрията. Планира ли Boeing да разширява присъствието си по света към нови страни и към нови пазари? Защото ние, например, сме една малка европейска страна, в която нямат присъствие подобни големи компании от авиационния сектор, но със сигурност има възможности за развитие. Boeing е глобална компания и запазването на неговия глобален характер е от критично значение за бъдещето. Въпреки че 100 годишния юбилей беше една от основните теми на салона в Фарнборо, Boeing беше и основен спонсор на събитието, техният главен и най-яростен конкурент Airbus беше компанията, която открадна шоуто в чисто икономически аспект. Airbus изпревари вечния си съперник с твърди поръчки за над 8 милиарда долара повече или 405 срещу 179 поръчани самолета. От тях 390 срещу 150 самолета от средния клас в полза на Airbus и 15 срещу 29 широкофюзелажни самолета, но този път в полза на Boeing. Сега обаче искам да ви покажа и нещо много любопитно и показателно за отношенията в големия бизнес. Това е нещо, от което може би всички тук в България можем само да се учим. Какво има да каже Airbus на Boeing по повод 100 годишнината на компанията? Вижте. We've been hearing quite a lot about Boeing lately. About the 100th anniversary this year. 100 years is a long time. Lots of product builds over 100 years. Lots of aircraft. Lots of tough competition in the aerospace marketplace. A lot of history. That got us at Airbus Group thinking. We at Airbus compete hard against Boeing. Day in and day out. Fighting for every order. Working tirelessly to connect and protect people around the globe. Innovating every day. Since we do all of those things in competition with Boeing. What would we have to say about the Boeing company? What would we tell our competitors as they make a big deal about their 100th year in business? We at Airbus think the answer is obvious. All 150,000 Airbus Group people have just one thing to say to Boeing. One thing. Congratulations. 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 Congrats. Congrats. Happy 100th birthday. Happy birthday. Congratulations on the centennial. Muchas felicidades, Boeing. Alles Gute. Boeing, お誕生日おめでとうございます。Alles Gute, viel Glück. 恭贺波音百年。生日快乐。Happy birthday, Boeing. Feliz aniversario. Happy centennial, Boeing.Congratulations, Boeing. Here's to what lies ahead. Here's to a healthy competition in the next 100 years. Here's to the future. From all of us to all of you. Congratulations. Congratulations. Happy birthday, Boeing. And thank you for the competition.
competition that makes us all better. Суперджет нямаше сериозен успех до сега на експортния пазар, но през миналата година руско-италианската компания успя да осигури 10 поръчки за този самолет от CityJet. Ето го сега и тук. CityJet е ирландска нискоразходна авиокомпания, която изпълнява полети не само от Ирландия, но и от цяла Европа. От Сухой се надяват, че през тази година ще успеят да реализират още продажби на своя самолет, тъй като и производствената линия вече се нормализира и през годината няма да бъдат произвеждани само между 12 и 20 машини, а производството ще нарасне до около 40 самолета на година. Това, разбира се, ще зависи и от успешната реализация на нови поръчки. Но ще бъде много трудно в тази все по-засилваща се конкурентна среда. Bombardier C-серии, Embraer E2, Mitsubishi Regional Jet, който не успяхме да видим на Farnborough, но ще се появи за първи път по всяка вероятност в началото на следващата година на авиосалона в Сингапур. Предстоят трудни времена за Сухой, но въпреки това те може би имат предимството на това да са пионери в този сектор. Ще видим какво ще се случи до края на 2016. Една авиокомпания, която участва на почти всички авиосалони през последните години и която обича да впечатлява и да присъства на първите страници на авиационните издания, е Катар. Тази година не толкова с поръчки, въпреки че бяха поръчени нови самолети, но този път бизнес джетове, като ето този зад мен, Gulfstream 650 с удължен обсег на действие. Катар поръча още 6 нови такива самолети за своята бизнес дивизия. Но всъщност голямата новина през тази година беше, че Катар откупува 10% дял в най-големия авиопревозвач в Латинска Америка, новосформираната авиокомпания LATAM. Тази авиокомпания бе сформирана благодарение на сливането на чилийската LAN Airlines и на бразилската TAM и се превърна в един от най-големите превозвачи не само в Южна и Латинска Америка, а и в Америка въобще. Какво обаче, какви са намеренията на Катар и какво мисли за Източна Европа главният изпълнителен директор на авиокомпанията Акбар Албакер? Точно това го попитахме специално за авиошоу. Вижте го. Като един от водещите превозвачи в Източна Европа, имате ли планове за разширяване на операциите си в този регион? Да, имаме намерение. Ще се насочим към Скопие и Любляна. Скоро ще започнем да летим и до Сараево. Да, ще продължим и се надявам скоро да летим и до Киев. А това означава ли, че сте доволни от експанзията в Източна Европа? Да, много съм доволен. Нямаше да се разширяваме, ако не бяхме доволни. Други авиокомпании започнаха сериозни инвестиции в региона, например Etihad. Вие имате ли подобни планове? Не, ще изчакаме Etihad да си инвестират, а ние ще изчакаме за инвестиции в този регион. Акбар Албакер, главен изпълнителен директор на Qatar Airways, специално за авиошоу. На Farnborough компанията не ни изненада с нови поръчки, но, както вече казахме, откупи 10% дял от един от най-големите авиопревозвачи в Латинска Америка. Скоро се очаква да стартират и полетите по различни дестинации и на този континент. Така завършва днешния епизод на авиошоу, обаче следващата събота ще ви покажем още супер интересни кадри от авиосалона в Farnborough 2016 година. Например, искам да видите новия F-35 Lightning. Това е направо космически кораб. Той ни показа възможностите си буквално да виси над пистата, тъй като е единственият самолет в момента на въоръжение с възможности за вертикално излитане и кацане. И още ще видите наследника на V-22 Osprey. Единственият хибрид между хеликоптер и самолет. На Farnborough обаче компанията Bell показа V-280. Един самолето-хеликоптер, който пристига буквално от екрана на научно-фантастичен филм. Ще ви го покажем тук в авиошоу. За съжаление, прототипа все още не лети, но бяхме и вътре в кабината на тази уникална машина. Гледайте ни следващата събота по България On Air.
Ето ми на борда на тази невероятна машина. Изглежда толкова зловещо отвън, колкото изглежда приятно отвътре. Всъщност се чувствам като пред компютърна игра с този огромен дисплей, както вероятно виждате.